Много онлайн магазини допускат грешки от правна гледна точка при обявяването на намаления и промоции. Виждам, че в момента много онлайн магазини, както и страници във Facebook и Instagram, обявяват намаления и промоции поради спад в поръчките. Но тук е важно да се гледа не само на маркетинга. Има някои важни правни правила, за които бих искала да напомня. Предишната цена трябва да бъде най-ниската цена, прилагана за последните 30 дни. Важно е търговецът да посочи старата и новата цена. Важно е да е посочен също така периода на намалението, който по принцип не може да бъде по-дълъг от един месец. Също така, сравнителната реклама е допустима при определени изисквания, както на национално, така и на европейско ниво. Има специален фокус върху онлайн търговията, като при празнични кампании, особено в момента във връзка с великденските празници, се обръща особено внимание и регулаторите следят за кампании и промоции, които не са в съответствие с законодателството. Отделно от това, на европейско ниво се въвеждат и някои нови мерки, които целят да адресират заблуждаващите твърдения за устойчивост, както и така наречената измама от инфлуенсъри, която цели да заблуди потребителите. Затова, ако имате онлайн магазин и планирате промоции и намаления, е важно да внимавате не само за маркетинга, а и за правната рамка.